Защо вие хора ме безпокоите? Махнете се, аз бързам, страшно съм зает. Плета камшик от слънчеви лъчи, да шибам гневно от този подъл свят. Да вие той, аз да се присмея. Тъй както нявга, той ми се присмя. В живота е така. Един скърби, а друг му се присмива. Но идва смърт и казва кротко: млък. И аз умрях веднъж. То бе отдавна. В чашата ми сипаха отрова не други, а приятели добри. Що мислите, че сториха злодеите, за да прикрият своята вина? Аз паднах мъртъв, ням и вцепенен, а те над мен притворно заридаха. Как исках аз да скоча изведнъж, да им отхапя носовете, но не, си рекох, нека им сидят. Нека имат носове, та да миришат, когато гният, да се задушават. А знаете ли къде трупа ми скриха? В Африка пустинна. Но една хиена ме подуши и изрови. Хиена беше моя благодетел. Поиска тя бедрото ми да схруска, но аз си дадох моето сърце. Отровена от него, тя умря. Човек е такъв, но добрината с зло отплаща се, разправят бил той земен корен, разсъфнал в прекрасен цвят. От нея иде горе в небесата. Не вярвайте, измама е това. Човекът сам е цвят, но коренът му в ада черен никне. Това научих от един мъртвец, но той бе луд. Умря от глад горкия. Глупец бе той. Да бе обрал света. Но стига съм се кискал като луд. Би трябвало да плача. И да оплача този мръсен свят. И Бог в небето стене, че създал е такива подли хора на земята. Но капка полза няма от сълзите му. Те падат тук на грешната планета, а хората ги тъпчат с крака и превръщат ги в какво? На кал.